Уважаеми дами и господа, здравейте, той се казвам. Коментар. Спомен от преди 2016, преди 2011, 2012, 2015, относно тиксото, не само на устата ми, но понякога знаете древната професия. Един спомен по един демократичен, после републикански, малко по-надолу, после един гербаджийски посоките, после един царистски начин, социален, български. Бизнес, не бизнес начин, като служител не бизнес начин, както правата ни. Добре се изразих за стрелките относно рекламната част с тикстото, че е било нещо, което е казано преди, тъй като не сте ме знаели в нашите медии радиа, светкавично, зад мене, Столична община, районните кметства, кварталите, да го обясня. Какво означава тиксото, че е друг метод спрямо. Няма да коментираме сега химическия състав, прякорите, по области, по областни градове, селата, прякорите. Кой прякор ли? Това е пълен хаос, да. Просто заличавам нещо от нещо, което съм го погледнал. Но за тапите относно, когато работим, да не чуваме много, да работим, да се съсредоточиме по строителство, по ремонти, както тапите наречено слушалките, хендсфрито, слушане на музика, спрямо пък главата ти чува съдържанието посока главата, посока слушалките, епитайте мене как съм. Това да правиш забележки, също да водиш разговор, да слушаш музика, без музиката, не е лесно, не е лесно, като трети, четвърти, пример, че са един и както да го изместим, по правилен начин го казвам. Та аз не знам какво казах, но това са анализаторски умения, като водещ на медии радиа и освен като експерт по пътна безопасност е достатъчно ясно, че всеки има срок на гон за мен в пътна безопасност по резултат, по статистика. И аз давам още 3 години, бонус 2 за 5 от 4. Това, което мога да кажа, защото когато правите нещо, става така, че е нещо свързано от предходни периоди, не са прави по правилен начин и от малък, примерно аз и много като мене, са давали отговор. Като не можеш, като нямаш финансов ресурс, не го правиш. Това, което мога да кажа, това е за водачи на МПС, не МПС, отговора. Добре се изразявам и по-полезно е да не взимаме от една стотинка, 10 стотинки, 1 лев, 10 лева, 100 лева или 60 000 лева от тези 50 години на всяко бебе опциите, както на самите родители. Мисля, че добре се изразих, но за статистиката там е проблема на мозъка в 5 фамилии в политическите среди, неполитическите среди и продължението, че трябва да се припомнят ясно и точно статистиките. За жалост, ще дам един отговор. Аз много внимавам за това, че освен, че той шефът ми е софтуерна програма по принцип, те са много шефовете ми. Никой не съм крал държавни позиции, само да се изместя и аз да седна, че съм умрих от IT Freehand медията е така. Когато си един, не е лесно със софтуерни програми, изкуствени интелекти. Примерно аз мога да кажа следното нещо, само от пътната безопасност, като експерт кадър, доброволец и агент, Ченген, много длъжности. Не съм взимал длъжности на, как се казва, 13 години опит имам и образование, тук, тъй като един човек представлява 2 позиции в мен, това, което чувате и виждате от мене. Няма как да вземеш знания от министерства, от общините и на частно, защото в пътната безопасност не е МВР, пътната безопасност не е Министерство на отбраната и почти по области явно интернет сигнала, интернет пространство с браузърите не сте чели достатъчно или сте забравили. Защото и в здравеопазването, правосъдието 112. Съвсем се объркат самите държавни и общински служители. Ама съвсем. Така каша ще стане в главите им, че при мен е противопоказно, че ще дам един пример. Пък и това ще го въведа за самочувствие, но има един
има една стоп-палка. Стоп-палката е първо статистиката и демографията по резултати. Това е по много правилен начин го казвам. При да се случи нещо, което аз ще внеса нещо, нюркчанско данс. Нюркчанско данс, това са данс служителите. Това са сигнала от Ню-Йорка до територията на България. Система, която, ако се коментира разходна форма за нещо си, се прави нещо да се попълни разликата плюс минусите и бъдещите плюсове на баланса за равност. Така е военна данс, така е правосъдна данс, така е здравна данс, така е 112 данс, но за 112 ще коментирам на нещо, което на мен ми стана неудобно. Аз знам отговора, но използвам винаги това, което съм го видял и това, което го знам, без да съм го видял, че докато не се изградат и кол-центровете, няма как се случи разликата с докладите и репортите посока. Тук сега идва вече основната част. Битови сметки, данъци, такса вход, стандарти за сградите, стандарт и енергийна ефективност, защото това са две различни неща. Тъй като коментираме МПС-та и не МПС-та, това са младежки политически среди и не младежки политически среди. Гласуваш, не гласуваш, гласуваш, не гласуваш. Това са едни правилни констатации, че не трябва да си играете с смущенията на честотите на абонаментни планове на телекомуникационни оператори и абонаментни планове, предплатена карта, с живота и здравето на хората за думата за стотинка до 100 лева. Така че някои хора понякога и софтуерна програма, автоматично аналогически изкуствен интелект да има мнение, да им коментирам съдържанието от човека извън това дали е такъв. Когато е такъв, има много несъобразни нарушения в психотронно-звукова вълна. Психотронно-звукова вълна означава замърсяването на въздуха плюс звукова вълна от самата сграда. Което пак звукова психотронна вълна означава първото, плюс като излезе звуковата вълна, относно замърсяването на въздуха, посока кого обаче. Протести, ескалации, опасни мероприятия. Но не когато се прави нещо, което е било неудобно и никой не плаща, как се казва в нашите медии радиа, логиката е, че никой не плаща това, че убивате наследници в Столична община, районните кметства и кварталите. Това, което мога да кажа, последните 20 години е точно така. За стандарти и параметри. Как става ли? Аз съм свидетел от 7 години. Като се върне назад статистиката по израстване посока 2017 до сега, става неудобно, че не съм единственият свидетел. Но и аз като коментатор в медии радиа и водещ се оказах много добре. Благодаря за вниманието.